Тук ли сме? Не сме тук. Тук сме. Да. Здравейте хора, добре дошли. Както казах, почвам поредица от предния епизод про Меркин Деси Космос. Почваме поредица на Car Crash Simulator. Просто ми казах, както видяхте в описанието на канала, казах, че всеки четвъртък ще има клип, но извинявам, че 2 седмици нямаше клип, просто няма абсолютно никакво време. Трябваше да пиша домашните, да уча уроци и нямах време. И даже се нервих, викам, че се отказвам от този YouTube канал, ще ми коства по-малко усилия. Ама не, аз не се предавам. Значи, приятели, смятам да няма график на канала, защото така трябва да си махам свободното време с канала. И това просто стоите на канала и да правим. Също и чакайте клип. Значи, също пишете в коментарите дали да почвам поредица на Car Crash Simulator, защото гледам, че предния клип ви хареса от 200-300 гледане или колко беше, това за мен. Сега хубаво. Тук гледам там на един български съкратено Титан TV Мам BG, там се отказва се да снима, вика, ама то он е идиот, дафак ли, мафак ли, там се отказал. Там един Костемурчо, аз от него преди взимах мелодии. Гледам клипа, викам, ще ми липсваш. Ама, аз казах ли ви го? Май не съм ви го казал. До края на годината борим 400. Вярвам ли, че ще ви ги достигнем? Вече сме 362 или 3 или 4 там. Сега, днеска сме на тематика. Сега не гледайте, че ние предния път тествахме Меркин Деси, Космоси. Днес ще тестваме BMW и Меркин Деси. Не, Меркин Деси го тествахме вече. Не, това. Хайде го пробваме тази. Ще имаме на Damage, както първо знаете от предните клипове. От предния клип, да, аз повече клипове не съм правил. Това ще е част 2. Така. Кук ще бъде кук. Също пишете на друга игра искате ли да играя. Пишете просто Brawl Stars да го продължавам ли или да го... Сам чай, че ще... Не, те са го изкарали от BMW модела просто така ви се струва, защото графиката ми е лоша и затова е му смачка на принципа, нещо съм се бъсна. Вие знаете от предния ми клип с Меркин Деса, че много хубаво карам. Айде, аз забравих на една обиколка. Това беше края на BMW. Ако искате, можем директно да му кажем чао. Чакайте! Докато гледаме как уникалната машина ни маже отвратителното BMW, да ви напомня да се абонирате за канала. Както казах, или май това не го казах. Аз забравям много бързо. До края на годината борим 400 абоната. Вярвам, че си ги стигнем, или можем 409. Колкото искате. Ако искате над 400, ама много се моля до края на годината да стигнем 400. Пишете тези коментари, не стоят за красота, коментирайте какво да снимам. Да продължавам ли тази умряла поредица, не умряла, ама да продължавам ли да карам тези дърти BMW-та и таковата. Значи, докато не тестваме абсолютно всички коли, няма да спра да качвам. Няма да спра да качвам поредица. Или ако вие кажете, ще качваме там други поредици. Но, значи, нали там, където на клиповете ми, Титан Камераман 3 проекта и Титан Спикерман 3 проекта, там един украинец или рускин, извиняй, който седи там, пише, че съм откранал клиповете. Да, наистина, снимал съм ги от друг, просто да видя информацията. Даже някой ми пише, че много хубаво рисувам в коментарите, аз ги чета и ги гледам. И пък друг ми пише, че там, аз забравих какво ми пише. Откраднал съм ги, да, но
ако поправям си грешката, извинявам се на това, от който съм ги откраднал. Там, кой беше? Edit, Fame, UTV или кой беше? Извинявам, че съм откраднал клипа, просто и моята аудитория да се придобие с него за това. И за това. За просто... Да. И много се радвам, много ви благодаря. Последните клипове много гледания качвам. Казва качвам. Много гледания събираме. Мале, възглавниците му на това БМВ са отишли на вятъра. Да, аз се обяснявам вече 10 минути, като целият клип ще ми е. Аз даже смятам да кръстя клипа, обяснявам се, казвам си безполезната информация. Чакай, без турбо тестваме това. Това ланча ли? Това ми прилича на Opel. Всеки клип тестваме по 2 коли. Всеки клип може да е към 15, колкото предни. Само толкова си, бе. Сега ще издрифтим. То май назад навървя повече, Да, на турбото директно почваме. После ще метим клица от ония етажник и там. Смятам, пишете много в тези коментари. Не знам, да почвам ли да играя Poppy Playtime. Не говоря четвъртата, не си мислите лаптоп, че си купувам. Да. Един 30 или там 10 инчов таблет или там 11 или колко ми беше инчов таблета ми е достатъчен. Но тая ще му стане лошо, ако му кажа, че специално за клиповете да игра Poppy Playtime трябва да си купувам таблет. Телефон, телевизор, там лаптоп. Има мобилна Poppy Playtime, но тя е пари. Пишете дали искат дали да я почвам, защото тези коментари не стоят за кръста. Мале. Мале. Това беше клипа. Айде, чао. Не си мисля, че ще ви казвам чао. Така. Какво ще правим? Това беше. Хайде да размажем и тая кола. Хайде да я закараме тая на чупица. Айде, газ. Като цяло пишете какво искате. Абе игра. Ще ме оставиш да се изкажа на хората, кой искам. И тук ще паркирам този буклюк. Пишете. Аз колко пъти го повтарям това, пишете в тези коментари. Боже, няма проблем. Значи. Чакай, че блокирах. Имам Truck Simulator. Имам Minecraft. Имам много игри, знам, че ако сега почна да ви ги броя, клипът стане 1 час. За днеска мога да кача 2 клипа, ще видим. Защото сега съм свободен, защото съм си написал всичко. И съм свободен и мога да кача клипус. Мога да кача 2 клипа. А пък другия клип може да е... Аз в момента, в който кача този, аз не ги обработвам, защото не искам да чекам много време, защото просто аз искам веднага да го пускам този клип и да почвам другия. И затова. Ако искате клип на Roblox, аз имал ли съм клип на Roblox? Да, имал съм. Или съм нямал. Ако искате, можем да продължим поредицата на GTI, само че сега тя трябва да се изтегля. Там на фалшата GTI. Ако искате, мога да я продължа. Ние имаме колко поредици? 3 май, да. Защото в клипа играе на всичко, също играхме на GTI, само че... Абе, тази игра не може чака накрая да се изкаже. Айде, дрифтираме. 10 минути клип си стана.
Също да чупите лайк бутона. Иначе не знам. Иначе може тази смачка на кола да я видите до вечера в леглото. Сега какво да правим? Сетих се. Ще се върна. Спалнах се на този мап, за да видим какво стане. Няма да отрушим BMW-то. Това е много хубаво така BMW. Че е не забавен каданс. Спокойно. Точно е здрав. Просто загубих контрол. Не е нещо сериозно. Така. На то се приби. Чакай малко. Ой. Ария! Българин си къвци! Айде! Айде! Чакай малко Ко стана Абе чакай! Олеле! Ми издадох багажа. Така. Нищо е така, ще въртим гуми просто. Да, ще въртим гуми. Ще се гръмна, хора, беше ми приятно. Добре. На BMW-то. Хора, беше ми приятно да правим сега път, че качам клип, това мога да е на тук симулатора, да ме видите колко съм се развил. Аз съм се развил, просто... ще ви кажа там. Да не забравяйте. То лайк бутон да го прегазите и да се абонирате за канал. Аз трябва да сега да си взема един лист да напиша 100 пъти, който трябва да казвам клиповете, за да го запомня най-накрая. Да не забравяйте да газите лайк бутона, да се абонирате за канала и да коментирате в коментарите кой искате да играе, да почвам ли да играя. Ще да кажа Газами Тайм. Попи Плейтайм да почвам ли да я играя. Аут батко Хасанчо. Чао. Олеле, изчупих колята, айлей.